А сега сме в рубриката Загиващата цивилизация. Малко така с скок правим този преход. Но съм сигурен, че ще намерим общи... Сигурно винаги ще може да кажа за какво говорим днес, какво си подготвил в рубриката, която ние наричаме шокиращи факти и събития от света на евроатлантизма. За красота, господин Сидеров, ще говорим. За красота според представата на западния свят обаче. Красота в чисто физически аспект. За морал няма да говорим днес, или обратното, ще отворим темата за морала покрай тази за външния вид. Едно от нещата, които ми направи впечатление, когато бях в Съединените щати, е, че пускаш една от големите телевизии, да кажем Fox, и какво виждаш? Сутрешен блок се води от един тип хора. Русоляви, бели, чесани по един и същи начин, обедния блок с същия типаж хора, вечерния блок с същия типаж хора. А едно от първите неща, които ти се казва, е, че Запада цени кое? Разнообразието. Расовото, културното и всякакво друго. В следващия момент обаче пускаш най-големия канал, който на практика е Fox, и виждаш следното. Дайте едно. Това е първото нещо, което ми направи впечатление. Едно, колеги. Това са всички водещи на телевизия Fox, господин Сидеров. Само блондинки. Открийте 10 разлики. Това е една съща ли е? Не. Или... Това са различни, но просто по типаж избирани. Още веднъж, колеги, дайте ги от начало. Къде е етническото многообразие? Ето това е въпрос. Мелтинг пота къде е? От една страна... На щатите. Ето. В една телевизия... преобладават блондинки в... Блондинки и блондини. Населението. Долу може да видите. И блондини, да. Какво е обяснението ти, че това е някакси доминация на англосасонската? Това е дискриминация, господин Сидеров, и това е унифициране на виждането за красота. Ама виждали сме и чернокожи, мулатки, които водят... Едно на колко? Не знам. Ти ще кажеш. Съотношението е огромно. И прави впечатление, че всички са излезли сякаш по шаблон. Това като тенденция, сега ще покажа, че надхвърля на мащабите на Съединените щати и отива къде? Например, отива на изток вече. Коя е първата държава, която приема западния, а именно този стандарт за красота и експресивност на външния вид? Корея. Пример от Корея. По примера на телевизия Fox виждаме как изглежда конкурс за красота, и то най-престижният такъв, Мис Корея, господин Сидеров. Вижте как изглеждат претендентките. Дайте 2. Отново всички минали през пластични хирурзи и правени по шаблон. Пластични хирурзи? Какво им поправят точно? Значи, като се започне от отваряне на очи, очите да изглеждат по-отворени, гони се максимално западна визия. Въртете го. Това, да кажем отново, не е едно и също момиче. Това са 20 различни жени, които, ако ги видите в техния оригинален вид, се различават една от друга много. Когато обаче минат през пластичния хирург, а той не е и един, и минат по шаблона, който е вече наслаган благодарение на такъв тип пропаганда, всички излизат приличащи си една на друга. А от български телевизии, т.е. те, които работят в България, те не са български, имаш ли такава представителна извадка от картинки, макар че не ги познаваме, знаем ги повечето водещи. Така. Тук какво ти е мнението? За мен намеса на пластичната? За мен парадоксалното е, че България като страна с 7 милиона население изкарва все пак има по-голямо многообразие в типа водещи, като външен вид, като интонация, като произношение, като начин на мислене дори, отколкото на Запад и конкретно в Съединените щати, страна с население 321 милиона. Парадоксално по-голяма толерантност проявява. На пръв поглед, отколкото там. Има ли според теб пластична намеса на пластичната хирургия и в българските водещи, сред българските водещи? Да, за няколко. Веднага се сещам. Не знам дали ще удобно да кажа. Да им
ако имаме подготвени снимки, да Не ги по-скоро пуснем, да гадаем или за западни манипулации ще говоря днес, защото общо взето това е което ни чака. Това, което сега ще покажа, е това, което безспорно ще влезе и у нас като тенденция, а това, което предстои да покажа конкретно, вече е и у нас. Например, аз съм изкарал коя е най-комерциалната визия за красота за мъжа, за чернокожата и за бялокожата. Образец има. Да, кой е образец? Това се смята, че ако постигнеш такива черти, си красив. Точно така. И красив. Да започнем с мъжете, господин Сидеров. Добре. Красивия мъж на Запад няма да изненадам никой, ако кажа, че е атлетичен, мускулест. Сега за цвят на кожа, нали, да не говорим, но със сигурност мускулестото мъжко тяло е приведено в нещо като почти фетиш. Как се постига обаче мускулестото тяло? Всеки ще каже да, тренировки, да, хранене, меса, 4, 5, 6, 7 пъти на ден. Но това е едната страна, при това по-малката страна. Хормонални добавки. Да. Тук вече влизаме в темата за това, което не ни се казва, не ни се показва, а всъщност представлява 60 до 70% от крайният ефект на дадения мъж. В случая един човек решава да допусне снимачна група, за да покаже как минава един от дните му. Ще дам пример. Колеги, дайте 4 направо. 4. Какво има в хладилника на един трениращ? Не е телевизионен. Който поддържа... Поддържа, да. Как се поддържа? Да, как се поддържа? Виждате какво има в хладилника му. Това са различни, най-различни препарати. Те достигат до 15 вида. Вижте, айде сега предлагам да преброим колко пъти само в рамките на 24 часа той ще си инжектира различни хормонални продукти. Инжекция номер 1. В задните части. В най-различни неща. Те са 7-8 препарата. Инжекция номер 2. В бицепса на ръката. Това би ли обяснил какво са вещества, които какво ще обясня после. Те са няколко. Трудно е. Всички са на принципа на мъжкия полов хормон тестостерон. Инжекция номер 3. И разбира се, след като в едната гърда е бита, трябва да има и в другата инжекция номер 4. Това всеки ден ли го повтаря? Всеки ден по толкова инжекции. Отиваме към залата да тренираме. Преди тренировка обаче трябва да се подготвим с инжекция номер 5. Децейка за всеки мускул с принцов. 6. 7. Той човек може да стане медицинска сестра, да. Работи в свободното време. Отива, тренира. До сега сме на номер 8. Това не е ли прекалено с тази И след тренировка, разбира се, трябва да възстановим отново мускулатурата с инжекция 9. След това още има. 10. Да, ти ще обясниш какво си бие. И стоп кадър тук. Тук шкембето доста голямо. Умишлено спрях кадъра върху тази част от момента, в който той си бие инжекция в корема. Сега, какво ви прави впечатление, господин Сидеров, в този стоп кадър? Много издут корем. За тая мускулатура, която поддържа, би трябвало да има така наречените плочки, оформени мускули на коремната преса. Тук отиваме един балон. Парадоксално. От една страна изфибрена мускулатура с много нисък процент подкожни мазнини, от друга страна изскочил корем. Да. На какво се дължи този парадокс? Може би там малко спринцовки. Не знам. Тук се връщам на въпроса ви за какво си бие. Те са няколко продукта, разбира се, но един от най-силните такива е така наречения соматотропин или хормон на растежа. Хормонът на растежа, господин Сидеров, спира своето производство някъде около 18-те години на човешкия живот, но забележете, може да бъде изтеглян от хипофизата, малка част в мозъка, на мъртъвци в минимални количества
и след това да бъде химически обработван и да се бие, той не се бие мускулно, бие се, той е масно разтворим, подкожно се бие. Това, което той се бие, е хормон на растежа. Хормон на растежа. Положителните ефекти. Добре, ако това се развитие на мускулатура, кожата ти също така се подобрява еластичността си, но страничните ефекти са далеч по-големи. Това, което видяхте като стоп кадър, е пример за такъв страничен ефект. Растат ти не само мускулите, господин Сидеров, растат и вътрешните органи. Растат и сърцето, растат и червата, растат и дробовете. Тоест ти може да имаш и 3% подкожни мазнини, което е на ръба на живота буквално, но в същото време да имаш огромен издут корем заради вътрешните си органи. Ясно. Добре, ако се произвежда от хипофиза на мъртъвци, как кажа? Има го и това е скъпия вариант. Разбира се, може да се... толкова индустриални количества, всеки един спортуваш да се бие. Аз това казвам, че има два вида. Може да бъде създаден в лаборатория, но този, който е най-силният, най-скъпия, между другото този, който намериха в кръвта на Митю Очита тук, като му правиха изследвания на кръвта, откриха същото, каквото откриха и в този. Това е скъпо така наречено удоволствие за тези, които горят на помпа на мускулатура. Тоест тези, които ходят с такива мускули са... Не мога да обобщавам, но от едно ниво нагоре човешкото тяло спира да расте. И то е логично. Нашата физика не е създадена така, че да бъде толкова напомпана. Това е нефункционално. Нашето тяло никога не е имало нужда от толкова мускули, защото кога в историята на човечеството той е трябвало да бъде напомпан. Това каква функционална формула има. Това изисква повече храна, правите по-нееластичен, по-неиздръжлив, по-нефункционален. От гледна точка на приспособимостта на човек към околната среда, това е изцяло ненужно. То е изцяло естетично в същото време, но е и модерно на Запад, вече и до голяма степен у нас. Да. Сега, тук идваме към въпроса за стойността на тези процедури. За да си биеш по 11 инжекции. Само да те питам, това разрешени препарати ли са? Не. Незаконни? Да. И как се на черна борса? На черна борса, да. Обикновено в Съединените щати са два начините, по които си ги поръчваш. Единият е през така наречените Deep Web сайтове. Ние сме говорили за дълбокото веб пространство. Това са сайтове, през които се влиза само през определени сървъри, от които си поръчваш през черния пазар. Там се продава буквално абсолютно всичко. Не е зле да продължим тази тема. Това, което по фитнес салоните се продава, като хранителни добавки, шейкове... Не, това няма общо с хормони. Това е синтезирана храна, най-грубо казано, докато тук вече говорим за хормонални препарати, които отново да кажем. Само този хормон на растежа да поддържаш 3 до 4 месеца, може да стигне 20-30 хиляди $. Само той. А този си бие поне 7-8 различни видове продукти. Тоест, ти за един такъв, така наречен стероиден цикъл, в 3-месечния период ще изхарчиш не по-малко от 60-70 хиляди $. И тук идваме на въпроса. Скъпа мускулатура. Да. Като добавиш и хранителните добавки, ти ядеш по час, почти нямаш възможност да работиш, тъй като през 2 часа трябва да си на масата. Трябва да отделяш време сутрин вече. Въпреки, че се биеш хормони на растежа, през 2 часа трябва да ядеш задължително определени храни. Сега, това, да го наречем комюнити или общество, откъде изкарва тогава пари? Те не могат да работят. Само това правиш. Само това правят, да. Поддържаш телесна форма. Нека ви покажа. Ако спре да си бие хормона, какво става? Спадат ли те? Тъжна история е. Трябва да покажа, може би, някакви. Ама веднага се деформира или има някакъв веднага всъщност се получава така наречената тестостеронова дупка. Какво имам предвид? Когато си биеш в огромни количества мъжки полов хормон, твоето тяло спира да произвежда. Защо? Защото си казва... Това не е хормон на растежа, вече е друг хормон. Тестостерон, да, но почти всички типове продукти спират собственото производство, защото са деривати или производни на тестостерона в една или друга степен. Твоето тяло спира да произвежда тестостерон, защото го получава на готово. Защо да се труди? То получава в големи количества на готово. В един момент обаче... Извън тези хормони на растежа, с друга инжекция. Друга инжекция. Както вие, това са 11 инжекции. Различни видове. Какво се случва обаче в един момент, когато парите, да кажем, свършат или се разболееш и просто трябва да спреш с
помпането с инжекции. Да. Ти нямаш външен източник на тестостерон, но и твоето тяло не произвежда. И ти се озоваваш в момент на така наречената тестостеронова дупка. Тогава мускулите спадат, настроението спада, почваш да задържаш вода. Най-често има така наречения страничен ефект на гинекомастията или мъжете започват, тъй като когато тестостерона се вдига, тялото винаги търси равновесие. Когато се вдига мъжкия хормон, тялото естествено вдига и производството на женския, на естрогена, за да изравни съотношенията. Това на практика означава умаслена кожа, косопат, гинекомастия или масни образования около гърдите. И други, да не ги изборявам, много тежки странични женски вторични полови белези се получават. Да. Тъй като мъжкият хормон е спрял да се произвежда от тялото, остава женския. Женския се произвежда обаче. Да. Мъжкият е на 0. Става парадокс. Става обратното, да. Да. И за да се поддържа това, господин Сидеров. Тогава в предишните предавания беше показал такива мъже, жени, които стане да не би по този начин, с хормонално Не, всъщност по най-стария метод, господин Сидеров, се изкарват пари. Дайте 5. Ще покажа най-известните културисти в момента, носителите на титулата Мистер Олимпия, което е най-престижната награда. Дайте 5. Откъде? От начало, колеги. Откъде изкарват тези напомпани мъже парите си? Стоп кадър. Може би вашия любим бодибилдър, казва тази статия, е мъжка проститутка в сайта Gay for Pay или гей срещу заплащане. Хетеросексуален мъж, който става гей временно за фенове, на платежоспособни фенове на мускулатура. Давайте, на изразена мускулатура, давайте кадри. Ето това е носителят на титлата Мистер Олимпия Фил Хийт, ако не се лъжа, разбира се. От такъв фен, продължавайте с кадрите. Ето това е този. Терминът е muscle worship или боготворене на мускулатура. Той ти плаща, за да те пипа, за да се снима с теб, за да те докосва. Култ се създава. Да. Култ към мускулатурата. Ето, това са до един, мога да изброя, този се казва Крис Кормие, ако не се лъжа. Този Кали Мъсъл се казва. До един, това са най-известните топ имената в културизма днес. Кай Грин е този. Да. Всъщност тези хора, времето им отива в поддържане на тази форма, защото пък затворен цикъл. От това пък изкарват пари, а пък им трябват пари, за да се поддържа. И всъщност само с това се занимават. Става наистина религия, култ някакъв вид, така сектантска история, защото друго не правиш на практика. Си обзет само това. Ти нямаш физическата възможност. Това ти минава това колко години може да продължава? Колко години може да поддържаш такава мускулатура? Някъде бяха изчислили, че средната продължителност на живот на културист е 54 години. Професионален културист, така че колко да може. Ако е започнал на млади години, някъде 50, няколко вече... Вече органите не издържат на... Често се случва сърцето да се разрасне благодарение на този растежен хормон до такава степен, че започва да се бие в гръдния кош. И сам всеки кардиолог ще каже, че това на практика означава. Добре, те не го ли знаят? Или това е... Какво да кажеш? Това е мания. Дайте три колеги. Има си термин за тази мания и тя е обратната на анорексията. Всички знаем какво е анорексия, но не всеки е чувал за термина бигорексия, който е обратното на анорексия. Тоест ти се виждаш в огледалото и винаги ти се струва, че нямаш достатъчно мускули, че си слаб, че си хилав. Ти не виждаш това, което виждат другите. Ти винаги искаш още. Да. Ефекта на анорексията в просто огледално обърнато. Тук сигурно сега ще го свържеш това с бизнес, защото няма как да не е така. Ти вече каза, че струва много. Десетки хиляди долари, за да го поддържаш и трябват на месец или на 2 месеца. Те как постигат такива доходи? Показах. Gayforpay.com, господин Сидеров.
Достатъчно голям пазар. За да заповядат зрителите, които се съмняват, да отворят този сайт и да видят. Какво се прави? Хората си слагат на лаптопите камери, помпаш мускули, показваш мускули, което е безплатно. В един момент, когато някой те хареса, иска контакт с теб, оговаряте се какво предлагаш и той какво може да даде срещу това. Скажи, кажа, че цялата тази културистка мания е насочена към този гей пазар. Да, от друго не всъщност печелят. 99% от мъжете, които са във въпросните сайтове, нямат нищо общо с хомосексуализма. Те не са хомосексуалисти, като изключим това, че това е единствения начин да се прехранват. Но стават обект на култ на хора. Приемат да бъдат, да бъдат такъв. Лесен култ. Какво да кажа? Това може би ще промени мнението на наши млади зрители, които са така увлечени от бодибилдинга. На време се казваше бодибилдинг. Което няма нищо лошо, разбира се. Това увлечение, но беше свързано повече с блъскане на тежести и с повече физически упражнения. Сега вече с тия хормони, не знам, нещата се променят доста сериозно. Предизвикателства, господин Сидеров, под формата на предизвикателства, американците и по-скоро американките, момичетата, се предизвикват една друга, разбира се, чрез социалните платформи, коя е във форма, коя е в топ форма. Как се доказва това, че едно момиче е в топ форма? Чрез предизвикателство. В социалните мрежи има няколко такива предизвикателства, които обаче за мен лично са доста спорни като цел. Дайте 6, за да покажем част от тях. Кое се има за красиво? Когато можеш, стоп кадър, когато можеш, например, с банкнота да обгърнеш ръката си, китката. Това означава, че си достатъчно слаба. Това е така наречения, как се казваш, този чалендж. Dollar bill challenge. Дали може банкнотата да обгърне китката ти? Само тогава си достатъчно слаба, иначе си дебела. Дайте натам. Ето го. Стоп кадър и тук. Това пък е лист А4 чалендж. Ето го, листа А4. Ако този лист, дайте колега, ако този лист може да покрие корема ти, без да се вижда нищо отстрани, значи си достатъчно слаб. Ако обаче се вижда нещо отстрани, значи имаш да сваляш още. В случая той е закачен отзад или сложен? Ясно. Дайте и звук, колеги. Тук и момче се е включило в това така наречено предизвикателство. Стоп кадър. В тази част на лопатка, не по-скоро, collarbone се казва на английски, този кокъл, колко стотинки ще може да вкараш там, в тази дупчица. Колкото повече, толкова по-добра форма си. Ама с пари нещо игра. Тук отбелязвам пропуск. Вместо бял лист трябваше да бъде акция, примерно. Някаква ценна книга с този размер и ще е по-интересно. И колко стотинки събира? Различните участнички различно. Ето тази, може би, е рекордьорка. Ето. И стоп кадър, challenge belly button или предизвикателството с пъпчето. Ти си достатъчно слаба, само когато може да направиш това. Продължете. Ръката ти да мине отзад и да си докосне пъпа. Предизвикателство за красота, господин. Това е по-скоро детска игра в случая. Не е детска. Това го правят 20-30 плюс годишни. Аз примерът тук е... Упражнение за гъвкавост, между другото. Далеч повече, отколкото за каквато... Йога упражненията може би има някакво такова. Хата йога. Да. Не видяхме възрастни хора, които да... Има. Хилари Клинтън прави да го това? Съмнявам се, че ще стигне до далеч. Трябва да го показва, ако иска да става президент, да бъде образец за слабеещите американки. Така че повече всъщност са далеч от тази форма, която искат тук да ни демонстрират. Ти си показал в други предавания как... И това, господин Сидеров, вие говорите за наднорменото тегло. Редовата американка. Да. Особено чернокожата.
Наблягам на чернокожите, защото там това да си с наднормено тегло, особено в една част от тялото си, не просто не е проблем, ами е и търсен ефект. И за това вече те там... си имат по-особена структура, да. И сега ще видите, че тази структура се засилва освен с ГМО храните и с определени хирургични намеси. Дайте, колеги, 7, за да покажем една от тези намеси и как тази жена изкарва прехраната си. Тази специално. Това е 50% ген. Тя безспорно има голями задни части, но има и добавчица от Чичо Доктор, което разбира се я превръща в звезда. И какво прави? Прави си снимки? Прави си снимки, тя е модел, онлайн модел също така. И се снимат с нея. И се снимат с нея, разбира се, не безплатно. Залепете видео 8, което ще покаже една нейна колежка, която обаче... Се казва да те храни задниката, в такъв случай. Какво да кажем обаче за... Да. Дайте направо 8, което ще покаже и нейната колежка, която е на следващото ниво вече. Тази я слага в... Ще я кажа джоба, но тя тук не може да борави с джоба. Това е изкуствено ли направено? И отново казваме, че има голямо Д, има, но че има и добавка към него. А какво правят с другата девойка? Гимнастика? Ами нещо като гимнастика, да. Дайте още веднъж 8. С илюзията, че ще отслабне ли? Или... Не, тя не иска. Как ще иска да отслабва? Това е нейния... Тя ако може да добави още малко, ще си. Това е затруднение. Това е така маса да носиш. Затруднение, но и професия, господин Сидоров. Професия. Тя е модел. В момента казваме модел. Модел. Да. Не познахте. Изглежда. Не се сетихте, Има и такива статуетки антични, които показват подобен тип женско тяло с много силно големен ханш, което се смятало за признак на плодородие на жена, която ще може да има деца. Но все пак трябва да има някакъв баланс естетически. Колкото и да... То си е до собствена фигура. По принцип чернокожите имат по-добре оформени такива, повече оформени такива ханшове, но да ги правиш нарочно по-големи... 2 метра, 38 сантиметра. Обиколка. Значи, очевидно вече изхранва прехраната с тези рекорди. Значи ние не показваме, сега някой да не вземе да каже, вие показвате изолирани случаи. Не, господа. Това са хора, които си изкарват парите по този начин. А си изкарват парите защо? Защото има стотици, хиляди, които са склонни да плащат за това. Да гледат снимки, да те снимат, да се срещат с теб, да пипат. Тоест, тук говорим за култура, а не за единични случаи. Тя не случайно, това клипче не случайно е с такова хубаво качество, добре заснето, защото то е форма на реклама. Става образец и вече оттам последователи. Течение. Но хайде да се върнем към белите жени, които нито искат такива размери на задните си части, нито искат с банкнота да обикалят това предизвикателство с китката. Какво прави една бяла жена на, да кажем, 40 години, която иска да подобри външният си вид? Един от вариантите, този, който е най-типичен, е да отиде на дерматолог или да отиде на пластичен хирург. Но не. Вече това не е подхода. Има друг подход на Запад, който е приет, и то е чрез така наречените face или body accessory, или оценители на твоето лице и тяло. Такива, които ще застанат срещу теб и срещу определена сума, ще ти кажат истината за това, което представляваш. Дайте, изкарал съм ги. И оттам насетне ще те насочат какво трябва да си правиш и при кой. Какво да ремонтираш. Вижте каква услуга ще получиш срещу $500. Господин Сидоров, 9. Отиваш без какъвто и да е грим, без
професионално осветление, просто професионална камера, заснета максимално автентично. След което тези хора, тримата въпросни оценители, на които плащаш, започват да те критикуват. Виждат ти снимки, застават срещу теб и започват да ти говорят. Другото. Стоп кадър. До тебе слагат 16 годишна, която по техни думи имат приблизително твоята структура. Те искат да те върнат максимално близо до визията на 16 годишна моделка. И ти, 40 годишната жена, сядаш до нея, или по-скоро тя сяда до теб, те започват да гледат нея, гледат теб и оценяват, критикувайки. Давайте. Тук ще имаш... Тук, какво има тя, която аз нямам? I personally like some eye bags and I like some shadows. Имаш... This is your problem area, is your lower face. Погледни, едната страна на лицето ти е по-отпусната от другата. Изглеждаш уморена, имаш турби под очите. It's quite uneven as well. I'd say. Твоето лице е доста неравно. Погледни лявата и дясната си And there's страна. less volume here and this eye is going Тук нямаш slightly обем, down. The other thing I think под is очите your ти е face is зле. forehead and then it's This long to your eyebrows. is torture. Това е мъчение. And with Heidi it's actually a small face. Погледни я как изглежда. Погледни нейното свежо лице и погледни... Тя има перфектните черти, перфектните розови устни. И това е съвсем логично на 16 години. Не мога да разбереш защо този пат Отиде все едно откриват Да. света. Добре, ясно, че на 16 години едно момиче ще бъде с свежи черти, ама скулови. в света, в който визията продава, Те какво искат да я убедят 40 годишната жена, че ще направят като 16 годишна? да й кажат какво има за промяна, Да. грубо, не политически коректно, директно да й оценят лицето и оттам насетне да я насочат към съответните хирурзи. Те са обикновено няколко и работят в екипи хирурзи с дерматолози. Какви са тези оценители? Те бяха като комисия Да, на X-Factor комисия. Да, на някакво шоу. Между другото, е грешно да се гледат снимки, защото човек има един синдром, има една качествена наречена фотогеничност. Някой изглежда добре на Някой снимка, дори други по-добре не. от... Но на живо лицето Те затова е застават друго. срещу него, гледат и снимки, гледат Да. я и нея и Това е оценяват. някаква художествена комисия, която гледа Да, предимно Какво да се поправи. списващи модни списания, фотографии, Аз модни сега експерти. подозирам, че получиш мейли с запитване къде може да се направи такава оценка. Не знам в България От дали... 40 годишни жени. Ами, ще го въведат? Колко ма? Ето едно. Но тук въпросът е да няма субективност, примерно, когато жена оценява жена, винаги има една така, не знаеш, женска злоба и възможно да попресили малко негативните черти. Трябва да има много доброжелателно и обективно отношение от страна на професионално, комисията, което Ами трудно ето- се постига у нас, защото Айде тук да всеки видим дали- завижда на някой друг. Ето сега едно предизвикателство към вас. Направете оценка вие сега на модела, който ще ви покажа. От какви подобрения има нужда Pixie Fox, господин Сидоров, така се казва. Pixie Fox, Дайте 10. името на... Да, дайте Тя 10. Това е жена на колко години? Какво бихте на 24? Какво бихте променили в Pixie Fox? Ама то вече е променено. Да. Значи веднага бих намалил обема на гърдите с поне 50%. Стоп кадър тук. Господин Сидоров, оценявайте и кажете Значи, какво бихте подобрили. моментално ще Тя кажа- влиза вече за нова процедура. Каква е тази процедура? Прекалила е с силикона. Това е ужасно, което са направили. Това е, не знам защо не е минал през такава комисия, която да й каже, че не Да, трябва така, такъв така. обем да си слага. По лицето мернах, че също има устните. Я мисля, дайте че още са веднъж, колеги, да видим. доста Пикси. подути пак с подплънки някакви. Хилорон. Дали е силикон, някаква друга техника. Да, Pixie Fox. Но ако е 24 годишно момиче, просто е ненужно това. Да, категорично говорите, носа си го Тя- резнала леко малко. да си го Ето, типала. стоп кадър. Тя влиза какво? За допълнителна процедура.
Ако, значи, казваме от една страна, ако вие бяхте нейно ценител, щяхте да кажете, махни тези балони. Ама трябва преди да е направила тези ужасни интервенции, които направят, тогава бих могъл да я кажа, ако ще увеличаваш, но не, то си има, даже може да вземе класически рисунки на художници, на човешко тяло, да, които се вижда... пропорциите, да. Да, те да кажем идеала, не се е минил толкова много, но никога не мога да се сетя, примерно, от античните статуи, рисунки, средновековни. Такова нещо. Да, жените да са рисувани по този начин с такива гри, и това да бъде представено като естетически идеал. В нейните очи обаче това не е достатъчно и тя отново ляга под ножа за един допълнителен апгрейд. Какъв е той, господин Сидеров? 11. Какво ще й подобряват 11, колеги? Ребра. Ужас. Операция по премахване на ребра. 6 на брой. По 3 от страна. Да. Вадят и ребра, така ли? Вадят и ребра, за да се постигне кой ефект. Залепете направо следващото видео, за да покажем и резултата. Аз знам, че и тук имаме фолк звезди, които са правили такива опера, за да стане ясно. Това е. Това вече е ужасно. Добре, наистина ли нямат усещане за... И тук не става въпрос само за усещане, ами и специално в това шоу се отваря въпроса и мисля, че това е въпрос, който редно и ние да зададем. Защо няма комисия, която да оценява доколко човек е с разсъдъка си, за да определя това, което иска? Защото Пикси Фокс, господин Сидеров, не спира до там, а продължава с намесите. Дайте 13 и отново няма комисия, която да каже не, това не е морално. Докторите не би трябвало да изкарват пари на неин гръб. Операция, господин Сидеров, по поставяне на перманентни цветни лещи. Изключително скъпа, изключително рискова. Много казваме, тя може буквално да загуби зрението си само с едно грешно движение. $10,000. И разликата от това, което е постигнато. Стават от зелени сини. Това тук е промененото око. Виждате, сега може да се направи и сравнение, защото едното е променено, другото не. Да. По-красиво. Естественото. Ето сега това е въпросът, че тук някой трябва да каже на подобни, на такива момичета, кое е наистина хубаво, защото те се обезобразяват така, смятайки, че стават по-красиви. Особено. А къде е огледалцето, което им казва огледалце, че става по-красиво? Как разбира, че защо го прави? Защото, господин Сидеров, да има някакво потвърждение. Да, ти сега си по... Тя цели една определена визия. На какво е тази визия, господин Сидеров? Няма да повярвате. Нещо като Барби такова. Не е Барби. А какво? Не. В една снимка тя илюстрира това, което гони като краен ефект. Пикси Фокс цели да бъде, дайте 14, гумено пате, господин Сидеров. Да, гумено пате. Това е нейната крайна цел. До голяма степен го е постигнала. Да. Какво да кажем, да. За това идваме към въпроса за морала. Когато отидеш при пластичния хирург и той те пита какви цели имаш, ти му извадиш една гумена патка и му кажеш, искам да стана като нея. Не би ли трябвало да има все пак някакъв морал? Не всичко да е на принципа на продажбата и на печалбата. Не би ли следвало този доктор? Верно, ще се лиши от няколко десетки хиляди. Това е юридически въпрос, защото той подписваш декларация, щом си съгласен на такава операция, няма проблем, аз ти я правя. Къде е държавата да сложи една комисия, например? Аз не знам държава, която да го прави. Доколкото знам, в България се правят подобни операции. Няма спирачка, т.е. няма ограничения. Ако искаш, може да си извадиш ребра, може да си... Всички тия операции ги правят.
нали, да не говорим за билбордове с най-известния от тези, които те заливат от всякъде. Но не знам да има ограничения или да кажем от здравна асоциация, от асоциация на лекарите да кажат този тип операции са опасни или пък... Трябва да минеш през определен... Или да има някакво изискване. Не знам такова да има. Не съществува. Сума фолк звезди се обезобразиха. Жал ми е просто като ги гледам, защото те не са с лоши черти, хубави момичета, но се прекаляват с подувания, с подплънки и всяки такива. И когато говорим за, казахте певици, ще ви покажа една американска певица, която става популярна благодарение на две неща, едното от които е пластичната хирургия. Тя само една ли е? Специално заради тази процедура е само една. Специално заради тази процедура, която я прави известна, е само една. Първото са нейните песни, които са доста добре приемани на Запад. Искам да ви покажа само 20 секунди от нейн клип. Жасмин Тридевил. Тридевил. Три пъти дявол. Да. Дайте 15, колеги, 20 секунди. Така... Да, тук виждам обичайните прояви на шоу сатанизма. Това, което не видяхте, господин Сидеров, е резултата от нейната пластична интервенция. И, респективно, това, което я прави известна и доста харесвана, трябва да признаем. Дайте 16, за да видите. Ето. То в сценичния образ трудно може да се види. За това е Тридевил. Затова се нарича Тридевил, господин Сидеров. Се вика, няма ограничения за човешкото безумие, но ти казваш, с това пък е известна. Станала с това, да. Какво ти кажа? Имаш ли още други примери, които... Част втора да се готвим. Част втора, вероятно ще продължим след ваканцията, освен ако не стане преврат в България през това време. Но за сега това се очертава като последния за сезона неделник. Пак повтарям, ако нещо извънредно не стане, ако, не дай Боже, свалят най-разумното, благородно и справедливо правителство в България, тогава ще бъдем принудени да направим или поне опит за преврат, ако се направи, по някой, ако вземе да се зарази от турския пример, това ще бъдем принудени да направим извънреден неделник, съботник, петъчник и каквото там се падне. Аз ти благодаря и съм сигурен, че ще имаш много мейли, много запитвания, най-малкото за това къде може да отида на комисия, някоя от тези жени. Някои могат да искат и да се оприличат и на това пате. Знам ли? Така и така, ако са свикнали да ни викат и Патко, да си кажа тя поне да приличам на патица. Добре, хубаво с тази шега да завършим тази рубрика, която ни представя отново доста уродливи неща в света на евроатлантизма. За съжаление, този свят е и нашия. Ние сме част от евроатлантизма, но като че ли малко, поне така се надявам, сме запазили малко по-човешко отношение към деформирането на себе си. Надявам се това да остане така.